Ой, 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 ой. Сигурно ще ви писне от мен и бандитко. Ама зарибявката е в сила. Направо ви казвам, не мога. Аз тук не съм излизал от дни. Но преди това, здравейте моите хора. Бе! Започваме нова сесийка. Айде де, брат. Лесен скатер, автоматичен, глупости автоматичен, ръчен бандитко търсим. Четворка, петорка скатери, аз продължавам да си търся петорка мистичните скатери, супер трудни са, до сега още не съм ги виждал, дано днеска вече е деня, ако не, просто някой друг бонус да видим, пък каквото стане. А за да стане нещо яко, вие знаете ли какво трябва да стане? Да ми стискате палци, да ми пожелаете късмет, нека да се случи нещо. Оп, добре, четвърти скатер. Плати де. Без детелина от началото. Ако обичаш, дай някакъв по-различен скрипт. Добре. Верно е по-различен скрипта, между другото. Ретригърчи с 4 вратки още. Добре. Ма и каскада няма за момента. То хубаво няма детелина. И аз детелина. Що винаги казвам детелина? Дъга. Не исках дъга от началото, не я да... Добре. Добре. Така. Ще трябва да има още една дъгичка, такъв е скрипта. Това е сигурна работа. Даде ли ретригър? Има и втора дъга със сигурност. Но, въпросът е до втората дъга. Да вземем да направим някоя... Добре, някоя друга каскадка. Браво. Хайде още малко така от лявичко някъде, брат. Долу вляво. Добре, ретригърна. Пети, дали може? Не може. Апгрейдна ни го. Ама да го апгрейдне последната вратка е малко тъшакла. Та направо е безсмислено, ако питате мене. Добре. Така. По 5, браво. Колектор си имаме. Тук сме по 3. Трябваш ни още един колектор. Около този детелини, брат. Добре. Защо винаги детелината дава където колектор? Сега около този ми трябва детелина. Оп, добре, браво. По 10. По 3. Добре, не е лошо. Супер е. Въпрос... Защо? Някак си го представях малко по-малко с една идейка. Добре, това ме изненада зверски. Добре, браво. Айде дай, ако обичаш колектор сега. Има много... Добре, браво. Сега около този колектор толкова детелини да има. И гледай какво стана. Още един колектор, само че ако обичаш, трябва ни много спешно. Този скрипт не го знам. Така, детелини, брат. Не там, брат. Около последния колектор ни трябва детелина. Детелини някакви. 2, една. Айде де, брат. Нищо, уникален скатер, хора. Уникален скатер. От тройка скатер превърна се в четворка. Изобщо не го очаквах да бъде такъв, честно. Да, още една? Още една. Добре. Добре, браво. Още един колектор. Котя моя златно. Около него детелина. Добре, браво. Хора, постоянно дава колектори. Един колектор по средата ни трябва сега. По средата един колектор, че после около него да има място за детелини. Айде, ако обичаш. Добре. Не е лошо място, между другото. Детелини 4 около него. Халчен ли съм? Детелини, брат. Айде де, брат. Хора, един път не ще да ни сложи около колектора. Но нищо, наистина. Хора, ние ще теглим, бе. Хора, аз съм за тегляне. Добре. Лебандитко не ме предава. Браво, бе, банди. Миличкия ми той. Гледай го той в база, даже и в базова ще си плаща, миленкия. Ой, сладък. Хора, аз наистина ще тегля, не се бавам. Наистина ще тегля. Гледай ти от една игра какво стана. Тъй ми са тегли, ама не ми позволяват. Хора, нали като депозираш и депозита задължително трябва да го преобърнеш един път. Да, не сме го преобърнали един път. Та сега след тази игра вече ще обърнат. 3000 лева все пак не са малко за преобръщането и че... Да. Ама да, след тази игра ще сме готови. Дай да видим пандата. Дали ще даде някой готен скатер и тя. Добре. Трети скатер. До сега само тъпичките, ама той тъпички си е хубав тук да ви кажа.
Сравнително, аз като фана... рано де... Добре, брат, браво. Щях да кажа, че рано пандичките тъмън на време са. Тъмън на време дойдоха. Обичам по принципно първо да си събера 5 пандички и тогава да ми ги разпределя напред-назад. Но тук се получи добре. Айде още 2 пандурки. Айде не така да е. Добре, поне в хубава линия ги сложи. Добре. Продължавай, писе мое златно. Тези, добре, двечки. Има една вратка, брат, само внимавай как ще ги разпределяш. Тъпо, но като цяло много хубав скатер. Добре. Дай, ще мъчим една четворка скатер да видим. Хора, аз хубаво мъча, ама мисля, че вече сме преобърнали депозита, така че ще отида да изтегля. Така, изтеглих хора 7, 3 оставих и вече ни е абсолютно спокойна игра. Dark Unit. Искам четворка скатер. Само ми дава тези тройките, ама то май... добре дошъл. Айде на първия скатер. Да видим къв ще го бъде. Айде. Кошмаритетен. Наистина кошмар. Трябва да ванем още някой друг по-свестен. Добре. Браво! Брависимо! Хора, фанахме си скатер на Roadkill. Много я харесвам за ръчен. Много хубава ръчна игра е. За купуване на бонуси вече я мъчих сумати пъти. Скъпи, мъпи, ефтини, какви сетите. Батак. Наистина е батак, но за ръчна адски много и харесвам скатера. Котенце, че много добре почваме, бе. Чакай, ние не сме... Не, без такива. Добре, браво. Ако направи хора колата 2 курса, един вляво, един вдясно, и не се удари в животинче, то ни взима живот. Взима ни едно сърце. Докато имаме сърца, добре и тук на спаси, докато имаме животи, имаме и така, продължавай си, имаме и врътки. Така, браво, котенце, много добре тръгваш. Въпросът е за да апгрейднеме бонуса, горе всичките ни животни да станат по 5 чертички. Много трудно, ама по принцип ръчния и този бонус, както е тъпичкия, пак добре може да плати. Пак е много готин. Харесва ми на мене лично. Въпросът е сега от началото да удараме с колата повече мечки. За теб говоря, пишо. Така, и вече имаме множител 5. Максималният беше май 6. Май повече от 6 не можеше да има. Сега ще видим, ако ударим още една мечка. Добре, даден допълнителен живот, хора, защото ударихме, събрахме 5 символа от зайчето. Така. Че ние хора събрахме и мечката. Хора, Елена ни остана само да съберем, бе. Никога не съм го апгрейдвал отръчно. Ама гледай сега Елена как го слага хора по средата, за да не може да го ударим. Много дразнещо. Ма туто и писа 2000 левече, ако искаш ти, бе, пепче. Направо страхотно. Така. Ама айде или ние някакви баци. Мичока, ако обичаш. Така, браво. Тъй да е, то мечока вече няма смисъл. Елена ни трябва, Елена. Още 3 пъти трябва да го чатнем. Но много хубаво ги Не е там, брат. Сега ще почне да наяде. Ма хората той както и такова се пише Big Win, бе. Добре, хубавото е, че сега в момента няма начин да изгубим живот. Защото има абсолютно на всеки един рил имаме нещо за удряне. Това е готиното. Добре. Мале хора, от това ако държи така, знаете ли колко ще плати? Ако си държи така само. Така на всяка колонка, на всеки ред да изза по един лаут. Ние сме си супер. Принтваме яко. Май сега така не трябва. Добре, право. Така да е всяка вратка. И че не ти трябва даже да ти се апгрейдва бонуса. Сега е проблемно. И естествено ще мине... че и втори път. И естествено ще мине там, дето... Айде стига, бе! Ще наприключва. Прекалено хубаво. Така. Така ви искам. Така. Добре. Хора, той писа 4 бона. Тая откачи нещо. Не там, бе, брат. Последен живот, хора.
Елена. Айде де. Елена, Елена. Дете на дивата пустиня. Амор. Елена. Само те обичам аз. Елена, Елена. Мали хора. Ето го Елена. Още два ни трябват, ако обичаш. Още два Елена, ако обичаш писинка. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, амор, Елена, само те пообичам аз. Добре, спасима. О, тук доста лаучета станаха хубаво сложни по-скоро. Мале хора, този скатер половин час стана, бе. Не се оплаквам, бе, брат. Не се оплаквам, бе. Не ме слушай какво ти говоря. Ох, но нищо. Страхотен бонус. Уникален. Хора, това трябва да плати нещо. Добре, браво, писинка. Супер е. Хайде из катера, ако обичаш. Между другото, невероятно труден е. Сигурно в живота си съм го фащал 3 пъти това с катера, съм е въртял много. Изключително ми е трудна. Елена, дете, майко. Добре, и това трябва да плати. Това трябва да плати. Добре, браво, браво. Продължавай си с катера, се обърка и да ми дадеш един ръчен, па и ти иде. Мали сега с Елена отиде целия клип. Мо те обичам аз. Елен, айде. Айде, писинка. Браво, бе. Хора с катер. Така, дай да видиме. Така, този е от бързите. Цак-цак. Или ще дава, или няма дава. Въпрос е, добре, 10x. Сега ще напълни, сега ще даде 10x на единия рил. Въпросът е, че тук ни трябва една птичка, не птичка. Онези дето ядат мърша, бе. Как се казваха животните? Знам го, хора. Знам го как се казва, в момента ми излезе от главата. То ни трябва да се падне на някой рил най-отгоре. И умножава по 3, по 3, по 3. Хора, трябваше да бъде най-отгоре. Сега и по едно, нищо не прави. Вече трябва да приключва, бе. Още не ме приключва, хора. Половин час изкарахме тука. Половин час изкарахме в тая игра. За първи път ме държи толкова много, хора. Тук скрипта е някакъв различен, да знаете. Не е различен, същия е. Ама много държа! Много ме държа дълго време в скатер. Той им ще направи 100 врътки. Така, 125x, което е пум! Браво! Хубав скатер. И не го даде трудно, като си представиш. Добре, че на висок залог, иначе. Браво! Лаут! Добре, и този лаут го приемам. Такива лаудове с циките остава. 3 врътки, най-хубавото място не го сложи тора. Пак лаут, брат. Лаут. Добре, става. Първи път само 2 лауда даде. Защо така, баци? Дай сега на втора Браво, страхотно място и някъде другаде. Там отпред май не мога. Чакай. Виж какво. Още един лаут колона отпред искам. Третото, брат. Лаут колоната, брат. Стига де. Какво да ги правя тези 2 врътки? Не ми трябват. Тук е важно, хора, да ти се падат лаудовете. Не, то пък не може. Добре, браво. Ама хората и беше. 100% ви гарантирам. Принципно точно един път го прави така. И колкото ти, ако ще да имаш 100 врътки след това, повече втори път не ти го прави по същия начин. Тъй да ти даде тора отгоре. Тези скриптове ще кажеш, аз съм ги правил, казвам ви честно. Аз съм ги измислил тези скриптове. Толкова ги познавам. Знам, че няма да направи. Хора, много ми се играе бандитко. Казвам ви, много ми се играе. Направо ти казвам, откачвам. Ходя напред-назад, на бандитко се връщам. Какво да направя? Хора, искам да му фана 5 скатера. Мъча го вече месеци. Писна ми. Трябва да ми ги даде. Има някой, наскоро даже бях гледал един пич. За първи път чата му обяснява играта. Той дори не е влизал в играта. И той е стример. И чата му обяснява играта. И нали му казват, че ако фане 5 скатера, нали, голямата мистерия е един вид. И докато му казват, и той фаща 5 скатера. При първо влизане! Аз месеци я играя, не мога го видя. Айде де. Хора, махам се от тук.
Даже, знаете ли какво ще направим? То пък как не пожела да дигне пак? Никога не ме разочароваш, Банди. Днес какво ти стана сега втория път? Искам всеки път да ме дигаш. Хора, знаете ли какво ще направим? 3 ги тегля и тези 3. Айде дай! И тези 3 ги тегля и 10 тегляне. Да, и общо взето май това ще ни е сесията. Днеска май по-кратичка се оказа. Но това е положението, защото бях дигнал тук до 7. Сега ако очаткам тези 3, много ще маят, трябва да разберете. Затова директно тези тегля с другите 7 и приключваме. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се да ви хареса, ако е така палче нагоре за клипа, абонирайте се за канала. И да, същото вие, внимавайте, не забравяйте. Какво беше бе? Внимавайте, не прекалявайте и забравяйте. Глупости! Внимавайте, не прекалявайте и играйте разумно и спазвайте златните правила на разумната игра, които съм описал долу в описанието. Също така там може да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Това бях аз, моите котита, Петров Соц или още кралят на сливите. Желая ви късмет и успех и до следващия път. Бейби. Да купим още един, бе. Пак тъпия. Стига де, дай ми хубавия бонус. Само с един символ сме. Добре, девятката ще ни бъде лаут. Девятката е най-хубавото, което може да се падне, ама някой път ги няма девятките, но не и този път. 2 девятки от първа вратка е много хубав знак, си мисля аз. Девятка на втора, девятка на четвърта. Ако обичаш. Хора, 3 девятки в една вратка, бе. Хора, това много рядко става така. Че и първата вратка. Сега, тука, четвърта ни трябва девятка задължително. Но отиваме на друг потенциал тука. Мали, не дей така сега да правиш празно, брат. Добре. Хора, ако даде девятка е тука на попа, не ще да казвам нищо. Айде. Горе. Добре. Хора, ако даде девятка и долу, не ще да казвам нищо. Гледай, защо ми няма на четвърта девятка? Вратки няма, брат. Хора, ретригърнахме. Сега ще даде 4 вратки. Тази... Мали, чакай, че почнах. Множите лаи, всяка вратка се дига. Хора, трябва ни девятка долу. Девятка долу ни трябва много спешно. Ау, и девятка на четвърта, брат. Сега вече е 6 множител. Следващото. Девятка долу, брат. Девятка долу. Ау, хора, ретригър. Хора, тук може да пише много. Тук може да гърми. Хора, девятка, четвърка ни трябва. Девятка на четвърта, брат. То не е четвърта, бе. Пета. Що искам девятка на пета, четвърта? На петия рил ни трябва девятка. Аре, бе, хора, къде? Добре, поне вързва тези рибчетата. Добре, браво. Айде, бе, една девятка там отзад, бе, брат. Иначе отпред даде още една, което е супер. Поповете връз. Валета на шестици, добре. Айде, де, бацинко. Не ще даде девятката на четвърта. Тя ма спира. Супер скатер, ама тя ма спира. Отпред, добре, рибите, добре. Мали сърцето го забравих, ако имаш сърце отпред, той гърмеше зверски. Но и така, перфектен бонус. Перфектен, какво говориш? Тук май ще се позаседя малко, а?